campeones. Frankie Deutsch, Deutsch, Frankie. Nicht gucken, alles, nicht gucken. Bitte, bitte. Ja, ja, ja. Aman aman
Bueno. Y la tenía. Tará. Ay, camera. Vamos, que va. Y la tenía. Tará. Ay, camera. Vamos para las muchachas, vamos para las de muestra, dice mi. Vamos para las de vamos, estima y te pago. Специално само за Вера продължаваме. Малко назад, малко назад, малко назад, но... Бих връщен. Казвам ли? Вала на Лиля! Търмовило! Ова и калкио! Офсет! Ai deixou com Ah Vamos lá, extra, vamos a tita Zamaran A extra é um tomeque Que já sabe, campeona Olha ali, na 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 Ще има шоу пак. Малко остана. Сега се чайте ма хубаво. Една минутка, една минутка.
останат момчета само да реваште. Само да реваште да останат. Другите се лети се малко да дишеме ми. Две минути ше оше има, Марија казва таја вечер. Таја вечер Марија казва, ше оше има, Марија! Само да реваште да останат, само да реваште. Ајден, Косово, едно стоја се запрекам да сте живи здрав. Нуно! Нуно, 100, 200 евро, Нуно, а Фетка, ще ми се отпичек. Амари! Кој не знае, кој не чува, трима брата. За тримата брата. Семејството, а се че малки е, 50, 100, 150 евро од семејството на Рушан, да живи здрав. Ферат, направи нешто за Рушан, оригинално. Али как си? Али га?
Oh,
Tem. Da sana savunma yaramaz. Kuduz. Kuduz yarası. Kuduz yarası. Marian, kusura bakmayın. Tomar gerçi. O bakar kavur. Birisi. Stop. Stop birisi bro. Hadi o Ahmet olsun falan. Kaç. Kaç şimdi kalmaz. Tamam o Lopez. Tolga Lopez. Tolga. Valla gelip mi yiyor abi? Tamam geçeceğiz başlarına. Geçeceğiz başlarına. Ya sabes cómo es. No me hagas.
você respira. Останат само да рашите, момчета, малко разчистете. Момчета, да свършим работа, му шарот бъд тук, хала, в момента. Момчета, малко разчистете танцинга, бе. Няма зоб, няма нищо. Разчистете малко танцинга. Чакай малко, няма проблем, пастри, знай мирате, чакай. Шести човека са тази вечер. Му шарот тук, хала, в момента. Малко разчистете танцинга, да видя кой ми е дарил. Те лъра само да тъзам остат, да свършим работа, брат. Малко стана, малко стана. Тей, Солани са пасти. Фератос, Фератос Маги са. Сауро на Фератос Маги. А, Кюрци, Кюрци. Трябва да го смирят. Бастър, дуй си. Не продължавам. Гурдалу. Само Чест! Слушайте ма сега, мало, не е да бе, гледай! Който не е дарил да се
заповеда, който не е дарил, освен Галин, който не е дарил да заповеда, ако някой съм забрал да ме извини. Галин е вел пинце, 100, 150, 200 евро, деда Галин и баба е вела. Неделя! Чакай малко, Левски ще има, знам за багера. Неделя! Дядо Галин, баба е вел черпе, долова салата. Всички карени или карени са поедати. Черпи, има уручка, е жива и здрава. И чека продължава за съвжатния обел от Галин. Левски ги чек! Левски! Левски! Oh,
Я сегодня
Когато Германия говори, Холандия мълчи. Хайде за тра-ла-ла! Хайде, тра-ла-ла! Само Утрехт от Мариани. Son ne çalalım size? Koro mu olsun, oyun havası mı?
Значи, няма проблем. Сомби, ойнова сега си напили се на клан. Let's go!